Здравейте, уважаеми зрители! На 10 януари вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Към обяд всички пътища от републиканската пътна мрежа на територията на Добричка област бяха отворени за движение, като основната артерия Добрич-Варна беше единствената без ограничения. Два часа по-късно, с рязко влошаване на времето, пътят отново беше затворен, а към 16.30 часа и обходния маршрут през Балчик. Общините Добричка и генерал Тошево остават в бедствено положение. По искане на пътното управление в морската столица отново е затворен за движение пътя Добрич-Варна, съобщи областния управител Детелина Николова. Причината за това са аварирали тирове в района на село Любен Каравелово, силен вятър и ограничена видимост. Усилията на областно пътно управление Добрич за поддържане за движение на автомобили до 12 тона на обходния маршрут Добрич-Балчик-Варна се осуетиха заради снеговалеж и навявания. Затворен беше и пътят Одринци-Ведрина-Суворово. Дежурният диспетчер съобщи, че вероятно и други отсечки ще ги последват. По-рано днес областният управител апелира да не се предприемат пътувания, ако не са крайно наложителни, а тези, които са на път, да следят промените във времето, тъй като метеорологичната обстановка в областта се влошава. Вече има силен вятър край морето и видимостта в района на Балчик е ниска. Очаква се поривите на вятъра да достигнат 20 и повече метра в секунда и да има нова снежна покривка. Има условия за нови виелици и образуване на навявания и преспи. Към обяд 15 села в областта са без водопод. Даване, информира дежурният в областния съвет за сигурност. Няма бедстващи хора, но обстановката е динамична и изисква повишено внимание. Румънските власти благодариха на МВР за оказано съдействие на техни граждани, озвали се в снежен капан у нас. В неделя по обяд румънски граждани, стигнали до изхода на град Добрич с автомобилите си, се озовали пред затворената за преминаване отсечка Добрич генерал Тошево и потърсили съдействие на телефон 112. Незабавно била създадена нужната организация от областната дирекция на МВР в Добрич. При нуждаещите се от помощ е изпратен снегорин, който е проправил пътя. С помощта на високопроходим автомобил на полицията, румънските туристи били съпроводени от Добрич през Балчик до Дуранкулак. В неделя от генерал Тошево до КПП Кардан с високопроходима техника бе съпроводен и молдовски автобус с туристи. 67-годишен добричлия агонизира в дома си в жилищен комплекс Иглика в Добрич. Мъжът не получава пенсия, в жилището няма ток и вода. Съседи му носят храна, но той отказва да яде. Сигнал за агонизиращия мъж Петър подадоха съседи. Хората обясниха, че в жилището няма ток и вода и от седмици мъжът не е ставал от леглото. Не получавал пенсия, тъй като нямал кой да подготви документите. Единствено взимал 90 лева социална помощ. Нямал близки, които да се погрижат за него. Потърсили съдействие от различни институции, но резултат нямало. На място се сблъскваме с неописуема мизерия. Миризмата от жилището се усеща още от стълбите. Там откриваме брата на 67-годишния мъж и негови съседи. Те живи цял живот. Цял живот те живи. Много да. Освен брат му, други близки роди? Няма. Не, има средния брат, почина. Дъщеря му, жена в Италия. Нали там беше? В Италия. В Италия жена. И тя нито идва, не съм виждал. Не съм виждал, не съм го виждал, нето нищо. В крайна сметка стана ясно, че братът Иван го посещавал всеки месец и му носил храна. Дъщерята обаче не се е появявала от години. Социалните служби многократно се опитвали да му помогнат, но мъжът отказвал да направи каквото и да било за себе си. Днес неговия родственик беше дошъл да го вземе и да го отведе в дома си в близко село, но Петър беше категоричен, че няма да тръгне. Дойдох, знам ми, 100 пъти ми вика, взимай го както такова да идва да се кача в колата и толкова. Айде бе, човече, сега какво мога да направя се? От общината обясниха, че в случая мъжът има близки и без тяхното съдействие или съгласие трудно могат да предприемат някакви мерки. Мъжът няма здравни осигуровки, но въпреки това социалните работници са уговорили медицинска помощ и настаняване в здравно заведение. В случая обаче няма сила, която да промени ситуацията, въпреки заинтересоваността на всички страни. В крайна сметка Петър беше изведен с помощта на институции от жилището и отведен в дома на брат му, където да полагат грижи за него. Прокуратурата не откри причина за образуване на дело по проекта за депото в Стожер, съобщи кметът на Добрич Йордан Йорданов. Местната власт все още се колебае дали да сезира държавното обвинение и за изключително некачественото изпълнение на проекта за пешеходната зона в центъра на града.
Припомняме, че гражданско сдружение Обединение на Добруджа в началото на декември миналата година отправи няколко въпроса към кметския екип чрез нашата телевизия. Основните питания бяха защо с публични средства ще се плаща санкция от над 4 милиона лева по проекта за депото в Стожер, дело на нечие некомпетентно управление, и чия е отговорността за сегашното състояние на центъра на Добрич, който беше реконструиран само преди 5 години. На 31 август подадах сигнала за проверка и декември месец получих постановление за отказ от образуване на дело. Всички мои действия бяха въз основа на окончателния доклад от ОСЕС, обид на средствата от Европейския съюз, знаете, който констатира определени неточности или пропуски в самите процедури за възлагане на поръчките. В постановлението си проверяващият прокурор зачита, че община Добрич е санкционирана за нарушение на процедурите по закона за обществените поръчки, но няма доказателства това да е станало умишлено или член на комисията да се е облагодетелствал. Продължават опитите на кмета част от сумата да бъде опростена със съдействието на Министерство на финансите. Заместник кметът по устройство на територията съобщи, че на 5 януари преди обилния снеговалеж е извършена инспекция на пешеходната зона. 80% от клинкерните плочи там са напълно унищожени. За съжаление, установихме, че настилката е толкова амортизирана, че просто може би трябва да бъде събрана с булдозер и да се започне от начало. Да видим как ще се справи изпълнителя с този проблем и как ще успее да възстанови толкова голяма част от всичко, което е направил преди 5-6 години. Архитект Коларов съобщи, че гаранционният срок на реконструкцията изтича в средата на следващата година. Кметът иска първо вътрешна проверка по този проект, преди да сезира прокуратурата. Търси се решение на казуса, увери той. Иван А. от Добрич ще бъде предаден на германските съдебни власти, след като Добричкият окръжен съд допусна изпълнението на европейска заповед за арест, издадена срещу него от прокуратурата в град Франкентал. В Федералната република 34-годишният мъж е обвинен за изнасилване, противозаконно лишаване от свобода и трафик на хора, за което може да бъде наказан със затвор до 15 години. В Европейската заповед за арест се посочва, че на 21 януари 2012 година добричлията два пъти е изнасилил жена в германския град Лудвигсхафен. В същия ден, с намерение да принуди пострадалата да проституира, обвиняемият направи опит да я транспортира до град Манхайм. Потърпевшата обаче успяла да помоли минувачи на улицата за помощ, което накарало добричлията да избяга. Той е обявен за международно издирване на 24 февруари 2012 година, въз основа на издадената от германските власти Европейска заповед за арест. Задържане 26 декември 2016 година на КПП Дуранкулак, а от 29 декември е задържан под стража. В днешното заседание Иван декларира, че е съгласен да бъде незабавно предаден на немските съдебни власти. Прокуратурата на Германия е предоставила уверение, че след приключване на наказателното производство срещу него ще бъде върнат в България за изтърпяване на евентуално наказание. Решението на Добрички окръжен съд е окончателно. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете и с прогнозата за времето. От мен приятна и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Предимно облачно остава времето през следващото денонощие. Очаква се тази нощ и утре сутрин да вали сняг. Временно изясняване на времето до слънчево ще има за кратко в ранния следобед. До вечерта отново ще се заоблачи и през нощта ще завали слаб сняг. Ще духа силен вятър от северозапад-запад, който постепенно ще утихне и късно вечерта ще се преориентира от югозапад. Максимални температури около минус 5 градуса, минимални минус 8. През нощта срещу четвъртък валежите ще спрат и денят ще е предимно ясен и слънчев. Югозападният вятър ще се усили до умерен. Максимални температури около минус 2 градуса, минимални минус 10. В петък ще е ясно и слънчево, ще продължи да нахлува умерен южен вятър и температурите ще се повишат. Дневните ще бъдат около 3 градуса, а рано сутринта минус 6.
Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. Само сега, до 31 декември, безплатен монтаж на системи с два датчика. Доверие се гради с доказан опит и качество. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.